Северна Европа. Страна на ред, сигурност и спокойствие, Швеция, държава, в която престъпленията са редки, а полицията една от най-организираните в света. Но в ранните часове на 23 септември 2009 година това спокойствие е разбито от рев на двигатели в небето над Стокхолм. Над индустриалната зона Весберга се появява хеликоптер, не полицейски, не спасителен, а този път оръжието на един от най-дръзките убири в световната история. Всичко започва месеци по-рано. Група от 6 мъже, бивши военни, криминално проявени и техници започват внимателно да планират перфектното престъпление. Целта – централното хранилище на охранителната компания GHS, където се съхраняват пари, предназначени за банки и банкомати в целия регион. Там, под стотици тонове бетон, има трезор, който съхранява десетки милиони шведски крони в брой, място, за което се смята, че е невъзможно за обир. Те започват да наемат складове, купуват оборудване, да изучават плановете на сградата и дори провеждат репетиции в тайна база извън града. Всяка стъпка е изчислена. Всеки детайл преценен, дори начинът, по който хеликоптерът ще кацне на покрива. Нощта преди обира, 22 септември 2009 година, на малко летище в град Нортелие, около 120 км северно от Стокхолм, групата открадва хеликоптер Bell 206 Jet Ranger. Машината е предназначена за туристически полети, но тази нощ тя ще се превърне в ключов елемент от една гениална престъпна схема. Пилотът, човек с опит във военната авиация, взема машината и я подготвя за излитане. От този момент нататък Швеция е на прага на нещо, което никой не би могъл да си представи. Около полунощ, други членове от групата поставят фалшиви взривни устройства около полицейската база Роста в Стокхолм. Пускат и фалшиви сигнали за бомби на няколко места в града, резултатът е пълен хаос, полицията блокира няколко района. Без да го знаят, служителите на реда стават част от план, в който престъпниците печелят време. Най-ценното нещо в един обир. В 5:19 сутринта небето над Весберга се осветява от прожекторите на хеликоптера, машината спира над сградата на GHS и каца върху стъкления покрив на трезора. Вратите се отварят. Отвътре се спускат 4 мъже, въоръжени, облечени в черно изкачулки, въоръжени с автомати и прецизност. Те знаят точно къде да влязат, разбиват купола, спускат се с въжета, започват да режат металните врати на сейфовете, охранителните камери ги заснемат, но те са спокойни, хладнокръвни, координирани. В рамките на 23 минути чувалите започват да се пълнят с банкноти. Няма кръв, няма шум, няма изстрели. Единственият звук е този на машините, които режат метал. В 5:42 сутринта операцията приключва. Мъжете се изкачват обратно по въжетата, вдигат чувалите с пари и се качват в хеликоптера. Пилотът излита, насочвайки се към северните предградия на Стокхолм. Полицията пристига минути по-късно, но е твърде късно, никой не е пострадал, а престъпниците вече са изчезнали в небето. Материални улики от хеликоптера и мястото, въжета, док инструменти, отпечатъци и следи по машината и около нея. Намерените следи